Здравейте и здравейте и добре дошли в новия влог, който започваме от вторник. Вчера Кики почиваше и имахме задачата да отидем до общината и да регистрираме Зари, вече да носи фамилията на Кики и също така да му издадат акт за раждане, защото от болницата не издават такъв, тук такъв е реда на нещата. Нямам идея как стоят нещата в България, но да, тук след като се роди бебчето имате 6 седмици да отидете в общината и да го регистрирате, както и таткото да го припознае и да вземе неговата фамилия. Ние много държахме Зари да има фамилията на Керан, за да може, когато ние сключим брак и тримата да бъдем с една фамилия. Защото лично на мен ми е малко странно, когато, например, бащата и майката носят една фамилия, а детето носи друга. Мисля, че това имаше значение дали ще се вземе името на дядото или не знам аз точно как, но в България има такива семейства, където детето е с различна фамилия. Ние искаме да си бъдем тримата с една. Днес с Зари ходихме на разходка, току-що се прибрахме, не съм взела камерата да снимам, просто защото ми беше голяма галамация как да организирам кученцата, къде и в коя стая да ги оставя, защото като отворя входната врата се опитват да бягат и за първ път излизаме само аз и Зари, затова все още се, както се казва, се адаптираме и затова не съм взела камерата да снимам, за да ми бъде една идея по-спокойно, но следващите разходки обещавам, че ще ви взема с нас. Направихме едночасова разходка, навън времето е много приятно, има слънчици, но в същото време има и приятен хладен полъх, което е супер, защото иначе щеше да е огромна жега, ако беше само слънцето. И така много добре се разходихме, сега часът е 12 без 15, прибрахме се на време, точно когато навън ще става 25 градуса, ние се поразходихме на 20, което е супер и сега ще си направя да хапна може би някакъв омлет за обяд, защото съм супер гладна. Днес съм хапнала само две филийки с масло и конфитюр и едно кафенце, а вече обяд трябва да се хапва, за да може и кармата да си върви, да не стоя гладна. И така, след това ще вляза, ще взема едно душче, ще монтирам влог и да, това ще правим днес с Зари. По-късно имам да сготвя и вечеря. Надявам се да успея с всичко, което съм си наумила за деня, пък ако не, когато Кики се прибере, ще довършим, няма проблем. И така, мили хора, преди да съм започнала да си правя обяда, искам да кажа за всички, които все още не са се абонирали за нашия канал, гледате нашите видеа, молим ви да се абонирате от бутончето subscribe, за да не изпускате всяко следващо видео, което качваме. Също така ще се радвам, ако ме последвате и в Instagram, там качвам ежедневно сторита от нашия живот. Сега вече и с бебче нещата са още по-интересни, или поне за мен, не знам. Ще изпиша моя инстаграм тук отдолу, за да ме намерите по-лесно, ако искате да ме последвате. Благодаря ви предварително. А сега ви оставям, мили хора, качвам се да се преоблека. Само да не забравя да кажа, тази рокличка е от Shein. Чакайте да ви покажа как ми стои и надолу. Ето така. Имаме още малко коремче за прибиране. Но да, ще се справим, няма как. Все пак са минали само две седмици от раждането. Тепърва предстои да започна да нося и колана, който е за след раждане, така че надявам се нещата да се получат. Стискайте ми палци. Добре, оставям ви за сега, очувам да се преоблека и да се направя обяд, защото съм супер, супер гладна. Здравейте и от следващия ден. Днес е сряда, часът е 11:30 на обяд и аз се включвам, за да ви покажа с какво се занимавам сега и да ви разкажа каква динамична сутрин имах. Ставам аз с Зари някъде към 8-8:30, излизам от стаята, от спалнята и виждам супер много разпокъсана туалетна хартия по целия коридор, пред спалнята, пред детската, навсякъде туалетна хартия на малки парченца. Лили, разбира се, тя обича да ги прави тези неща, разпокъсала е всичката тази хартия и съответно трябваше да почистя преди да продължа с останалите задачи за деня. Както и да е, почистих, смених Зари. Преди това, докато той спеше, аз изцеждах карма,
за да мога, когато се събуди, да го нахраня. Слязохме долу и вече започнах да приготвям нещата, за да го храня, при което сега ще ви покажа каква тъпотия направих. Това е помпата за кърмени, при което вътре беше пълно с карма. И аз просто трябваше да обърна ето тази дупчица към бутилката, от която ще го храня и да излия вътре цялото количество. Обаче, не знам защо, мозъкът ми сутрин не функционира нормално. Аз реших, че все едно тази помпа ще започна да я мия. И съответно, вместо да изсипя цялото количество в бурканчето за хранене, аз просто махнах ето тази част, която се маха обикновено, за да се измие самата помпа. И може да се представите как по-голямата част от млякото изтече на земята. Така започна днес моята сутрин с събиране на туалетни хартии от пода и по-голямата част от кърмата е изсипана. Съответно, нямах друга изцедена, защото каквото имах изцедено в хладилника, Кики вечерта му е давал да хапва. И станах някъде към 1 часа вечерта отново да се изцедя. И това всъщност му го е дал за сутрешното хапване. И да, аз трябваше да се нахраня детето с формула, а не с кърма. И това нещо супер много ме ядоса и само дето не се разревах. Да, това беше моята сутрин. Сега в момента Зари спинка, аз си изпих кафенцето. Също така закусих. Отново закусих от тези трици, които си правя напоследък. И да, това беше моята закуска. Сега ще ви покажа в момента с какво се занимавам. Така, до сега забърсвах тук тази машина. Това го измивам периодично. Ако тук ми свети, че трябва, се почисти, ето това черното се изкарва и трябва да се измие, но тази сутрин всичко беше наред, само това съм почистила, че имаше нужда. И сега в момента слагам всички тези неща да се стерилизират. Ето така имаме шишенца, тук съм сложила и другата помпа да се стерилизира. Имаме бипки, тези са нови, които ги отворих, защото имахме само 4 отворени, не стигат, постоянно се запиляват някъде. И сега ги слагаме да се стерилизират. Предварително ги измивам с ето този препарат на Нук. Между другото, мислех си, че понеже е много течен, няма да прави никаква пяна, но е много хубав, харесва ми, прави си пяна и консистенцията определено май не е от значение. Да, сега дали ще мога да затворя обаче заради тези шишенца, май няма да успея. Да, правилно мисля. Чакайте, сега ще изместя някои неща тук. Дупчиците. Така. Винаги намирам къде да ги сложа тези шишенци, затова много ги харесвам. Те са ми още от болницата. Малко разместване ще направим тук. Затваряме. Обаче пак нещо. Ага, затвори се, да. Натискаме и сме готови. Чакаме да се стерилизират. А, това между другото, да не забравя да кажа, това е машинката за претопляне на мляко, която поръчах от Амазон. Мисля, че беше около 30-40 паунда. С тъч, ето така, тук се настройваме температурата, на колко да го затопля, на колко минутки, има претопляне на храна, има стерилизиране и това не знам какво е, да държи 24 часа температура. Много е хубава, много е удобна, ние претопляме на 4 минутки храна, която е от хладилника, а прясно изцедената карма я давам директно без да я претопля. И другото, с което ще се занимаваме, е прането на Зари. Сега ще пуснем този кош за пране. И след това се залавям да сглабям влог. А да не забравя да кажа, този кож за пране съм го купила от Shein. Не се сеща, мисля, че беше около 7 паунда и съм взела лъвче, защото нашето момченце е зодия лъв. Добро утро! Днес е четвъртък и ние с Зари се събудихме доста бодри, мога да кажа, или поне аз. Очудващо успях да се наспя, станах в 7 без 20. Кики тръгна за работа, аз започнах да цедя мляко. Зари се доспинка в кошарката горе и сега малко се е посъбудил и ме прави компания, докато си пия кафенцето. Най-хубавата компания. И така, сутрин
Обичам като слизам тук долу, като се събуди, да се гушкаме малко. Между другото, тази неделя сме на снимки и страшно много се вълнувам. Това ще бъде неговата бебешка фотосесия, която се прави по принцип до около 10 дни. А той ще бъде тогава на 22-3. Но се радвам, че момичето направи компромис и все пак ни взе, защото заради престоя в болницата се позабавихме. След това просто въобще не ми беше до някакви снимки. Исках просто и така една седмица да се отдъхнем вкъщи. Но все пак той заслужава да има такива снимки. И аз направих всичко възможно да намеря момиче, което да може да ни ги направи. Така че нямам търпение в неделя да запечатаме момента с това сладко същество. Той е буден и си яде ръката, защото вече е гладен. Добре, оставям ви за сега и до после. Здравейте и от малко по-късно. В хола е изгасено, за да не дразнят очичките на Зари, защото се опитваме някак си да заспи. Понеже Кики се прибра от работа, чакайте да ви ги покажа. Ето ги, Зари и Кики. Прибра си тати Кики от работа и реши, че трябва да вземе Зари и да започне да го целува. Той по принцип си бръсне брадата вече всеки ден, изобщо не остава да става дълга, защото като го целува да не му драска. Обаче, въпреки това, той е леко набол, той е като шкурка. И като започна да го целува, да го мачка, той се превъзбуди, започна да плаче. И да, сега в момента се опитваме да успокояваме. Той Кики отиде даже до магазина да се вземе биричка, пък аз през това време малко го успокоих. И сега ми каза, дай пак да го гушкам, обаче сега се държа на положение. Той за баща сплакал, бе. А, така ли? Искал още да го гушкаш, да го целуваш. Миличкия, толкова много го обичам, толкова много му се радвам, че като го фана и го нацелувам, е много хубаво, то детето направо дори да заспива веднага, такъв се окукорва, но това ми е скритото оръжие, защото вечер като се храним и той по примерно дозата му в момента вечер гледам да не го прехранвам и му давам и 90-ка или от на мама млякото или формула, обаче той някъде на около 60-то почва да заспива. С всичките урибания и т.н. и моето скрито оръжие е да го целувам. Да. И той се разбужда и продължава да си хапва такъв и така. Чакайте да ви покажа каква е кочина в къщи. Буквално погледнете за какво става въпрос. Ето така. Какво приказваш, че? Еми не е много подредено. Сега всичко е на някъде в неправилна посока. Тук имаме бухълчето Оли, което в момента даже съм го пуснала на бял шум. Може да го чувате. Аз се чудя за какво ми се приспива, то работи. Аха, да, работило. Ето, така изглежда кухнята. Просто уникална работа. И долу-горе е добре, не е много зле положението. И да не забравя да кажа нещо много-много важно. Днес е 15 август и днес е празникът Голяма Богородица. Честит празник на всички, които днес имат имен ден. Знам, че това е празника на Божията майка и че всъщност е закрилница на семейното огнище. Така че пожелавам на всички онези от вас, които ни гледат, да бъдете много обичани, много сплотени, семействата ви винаги да бъдат заедно и да ви се случват само хубави неща и на първо място да бъдете здрави. И благодаря на Бог отново и в този свят празник за това, че детенцето ни в момента е при нас. Добре, гушкаме си го, хапва си, всичко е наред и е жив и здрав. Благодарим за това на Бог всеки ден, всяка баба, нощ. Баба Роси днеска станала сутринта, първо чешла в църквата, запалила една свещ, оставила отдолу иконата да гори, да. Една хубава голяма свещ и те отишла на работа. Да, тя каза. Извинявам се, прекъснахме, защото отново станахме без батерия на камерата. Тръгнах да казвам, че да, Лиля Роси каза, че сутринта ще отиде да запали свещичка в църквата в знак на благодарност към Бог за това, че аз и Пепчето сме добре.
Така че да, много ми ожест от нейна страна. И да, това е била първата работа тази сутрин. Честитимен ден е на всички именици, които празнуват на този ден. Да, да сте живи и здрави. Да сте живи, да сте здрави. Носите имената си с много гордост и много усмивки. И да ви се случват само хубави неща. И на здравичка. Да, на здраве. А сега ще ви покажем нашата вечеря. Аз до сега малко се цедих с мляко. Ама много малко, за около 10-15 минутки само. 50 мила. 50 мила. Много е скромна. Нашата направо е за Олимпийските игри. Ема ние това на трета седмица, бе. Спокойно е, добре. Защото само 10 минутки, сега просто много съм гладна. Не иска малко поизгладувах. И затова първо ще се навечерям и след това продължавам с седенето на мляко, за да може след това Зари да има да хапва през нощта карма, а не формула. Така че да, чакайте ви покажа вечерята. Така, имаме от моята напоследък много-много любима салата, зели и моркови, като нямах магданоз, забравих да поръчам на Кики да вземе и сложихме магданоз такъв сушен, това зеленото, което ви виждате е сушен магданоз. И зеленото по средата. Това зеленото по средата, да, тук имаме картофена салатка или по-скоро като тип гарнитура съм го направила, отново с този магданоз съм поръсила и малко лук и маслинки. И тук имаме пържолки, които не изглеждат много добре, но просто се надявам да бъдат вкусни. Малко даже вижте как тук поизгоря, не знам. Да много са вкусни, няма значение, добре. Също така по повод днешния празник съм направила един десерт, който искам да ви покажа. Сега ще го извадим от хладилника, за да ви го покажа. Айде не след това, като се отрежем парченца. Аз искам да споделя с вас. Какви работи се научих за кармата? С събирането на млякото, млякото все едно е кодирано. Една ли пържолка? Една пържолка с салатка, да. Млякото все едно се кодира. На самото мляко му е заложено все едно дали е дневно мляко или е нощно мляко. Това означава, че доколкото разбрах, дневното мляко е по-богато на водичка и на кортизол, който е май хормона на стреса, не знам защо точно трябва да е така, но най-вероятно в някакви по-малки граници. И бебето е по-активно, по-нахранено, нали, денем е, има енергии като вечерта. Вече нощното мляко, когато се събира, то е богато, то е по-малко, въпреки че казва, че между 2 и 6 часа много, нали, се дава. Пък не е вярно. Напук на всички правила, при нас не е точно така. Ставало съм в 3, в 2 и въобще е по-малко. Просто се прави едно стандартно от събиране, но за това мляко се казва, че то е по-пълномаслено. По-плътно е и с по-богато количество на мелатонин, което прави детето по-предразположено към заспиване. Затова винаги, нали, всички акушерки, всички хора, нали, казват до последно, ние препоръчваме на гърда, на карма. Защото това е най-безболезненото, няма колики, най-лесно се усвоява и така нататък. Но интересни факти дори за един мъж. Какво да прави? Аз се уча тук на някакви работи, постоянно е ръчка, мари, дайте и оно. Ама няма, то на 2, 3, 4, 5 часа. Той без да ръчкам се случва, ама ми е интересно все такова, нали, колко изкара... Изкарали, какво да правим? Сега такива работи на вълнова. Той за кого е? Това е за мен. Порцион. Порцион. Искаш ли да дим татък и да гледаме къща на инфлуенсър? Ай, става, да, епизод 6. Добре. Епизод 7? Пуснаха. 7 ли? 7, да. 7. Ох, много се извинявам, че съм така попотник, просто така ме е удобно. Аз попотник направо страшно. Какво да правим? Лято е. Лято е. Съжалявам, че не съм в най-добрата си форма. Малко съм на строителен. Съжалявам, че не си в най-добрата си форма на Мич Бюкяна, на пък аз на Памел Андерсън. Но положението в момента е такова. Аз съм след родилата Памела Нищо може Андерсън. Нищо може да се правиш на удавена и аз ще казвам, нали, хвани са за буя ми. Ти ако не израш някаква глупост, няма да станеш. Ели, хвани са за буя ми, нали, аз ще спася.
И елица нали се хваща за боя? О, не има. Най-много да потънеш с мене с моята тежест напоследък, ама как ще не. Нищо, ще потъваме да и заедно. Да сме добре, заедно искам пък. Искам да кажа, че трябва да се запиша час за фризьор, вижте косата ми е вече до дупето, а утре съм на ногти и нямам търпение. Този път ще кажа на моята маникюристка да ги отрежи до дъно. И мисля, че за последно ще се видим с нея, защото вече записва часове само през седмицата. На мен не ми е удобно да ходя. Така че ще си ходя при моите китайчета в съседния град и това е. Абсолютно. Добре, айде, че съм много, много гладна до после. Айде, до после. Сигурно нямате търпение да ви покажем Зари. Ще ви го покажем. Това бицарката с между другото и с късания бицепс между другата сръчичка. Ето се вече, нали? По-здравата. И вече са много хубави. Мазни! Мазни. Чакайте да ви кажа, сигурно нямате търпение да видите Зари. Вече доста момичета в Инстаграм ме питат кога ще го видим, кога ще го видим. Но чакаме да стане поне на месец или на 40 дни, да, за да ви го покажем. Да, не сме сигурни, че сега е редно да го правим толкова. По-нататък много ще го виждате, така че не се притеснявайте. Малко само да мин 40 дни на малкия да. Дой на себе си. Обаче е голяма фога направо. В неделя сме на фотосесия, аз не ви казах всъщност, по-късно трябва да пиша на момичето кой пакет си избираме. Казах, че ще го обсъдя с Кики. Най-ефтиния, че... кой? Ужас. Нямам пари за такива работи. Айде, до после. До после. И малко по-късно се включваме, за да ви покажем и нашият десерт. Ето по този начин изглежда. Стана много тънък, защото тавичката ми беше много голяма. Тази, в която стандартно си правя този сладкиш ми е в България. И затова стана толкова тъничък, но пък се надявам да си е получил вкусно. На мен ми изглежда доста апетитен. Не заповядай. Бон апети. Благодаря. Чакайте да ви покажа нещо. Вижте бананите, които Кики днес купи от Lidl и са по-зелени и от рай граса в градината. Цвят, просто киви. Уникални. А пък искам да ви препоръчам ето тези мокри кърпички, които поне за мен са нови, някаква нова серия Harmony на Pampers. Аз не съм ги чувала до сега. Много са хубави, препоръчвам с две ръце. Това са топ кърпичките на Pampers. Мисля само от тях да купим. Здравейте! Днес е събота и ние с Кики и с Зари, който е тук при нас на леглото. Сме се спретнали и ще излезем на една разходка. Навън времето е много приятно. Слънчево, в същото време пък е леко прохладно. Ще отидем до Азда, за да вземем малко дрешки. Да вземем мляко Kinder Mill, защото нашата кутия, която бях купила преди 3 седмици, още преди раждането, всъщност вече почти е към финала. Но да, стараем се предимно той да бъде на карма, затова е толкова време от нея да хапне цялата тази кутия. И продължавам да се старая, даже днес трябва да се взема витамини за кармачки, защото все още не съм си купила. За да мога да произвеждам повече и повече, защото сега не ми достигат 1-2 яденета, но както и да е. Вчера искам да ви кажа колко странно чувство изпитах. Вчера бях на маникюр, беше петък, ето го новия маникюр, да ви го покажа и на вас. Както една жена ми изпрати снимка на мой маникюр преди една година, който е бил абсолютно същия, само че съм се го направила при друго момиче и тя ми написа, ама той изобщо не е нов, той е като преди една година. Да, наистина е така, защото аз харесвам бели телесни цветове и розови, предимно си правя нещо в тези цветове. Сега другия път за погачата може да си направя нещо в бебешко синьо, ще видим специално за Зари. Но да, вчера бях на маникюр и това ми отне може би около час и половина-два. Време, в което аз не бях до Зари. Време, в което бяхме разделени и аз се чувствах първо супер виновна за това, че го оставам, за това, че той има нужда от мен да ме усеща, да бъда до него, а пък аз отделих някакво време за себе си. Да, така се почувствах виновна и другото чувство, което изпитах, беше, че той страшно много ми липсваше и не искам да се отделям дори за секунда от него. Споделих това в стори в Инстаграм и разбрах, че
Много, много жени се чувстват по този начин, дори 5-10 години след това. Даже имаше хора, които децата им са вече на по 17-20 години и те се чувстват по същия начин. Много от вас ми написаха, че това е любов, че това е майчин инстинкт и е нещо съвсем нормално. Други от вас ми написаха, че това с времето по някакъв начин няма да е толкова силно. Дадохте ми съвети, че да, аз трябва да правя неща за себе си, трябва да оставям Зари и Кики сами, за да изграждат тяхната връзка и техните моменти. Но да, наистина много благодаря за това, че споделихте и вашият опит. Така се почувствах виновна и Зари много ми липсваше. Искам просто да не се отделям от него, но той е само на 3 седмици. Възможно е това нещо да го усещам, просто защото е прекалено скоро. Но другия фактор, поради който може да изпитвам това, е, че след като той се роди една седмица, беше в кувьоз, не беше до мен, не беше в прегръдките ми. Може би това също да е допринесло за начина, по който се чувствам сега, не знам. Нямам намерения да по някакъв начин да се правя на нещо, което не съм. Ще следвам изцяло инстинктите си, това как аз се чувствам, как той и Кики се чувстваме, така че за момента смятам, че всичко е наред. Няма да си поставям някакви такива граници, да се опитвам да насилвам с себе си да правя неща без него, поне не на този етап, защото той е прекалено малък и има нужда от мен и Кики. И така, затова се включих да ви кажа това нещо, което изпитах и което, ако някой ми беше казал преди години, че ще се чувствам така, щях да му кажа глупости. Аз ще бъда от майките, които ще излизат, ще правят каквото си искат, но сега не е така. Чакайте да ви покажа как съм се облякла с това бялото екипче. Ето ме, вие ме видяхте с него всъщност преди да родя. Мисля, че го бях качула в Инстаграм. Ето, по този начин изглеждам. Ето го и коремчето, което остана за сваляне. Това е коремче на 3 седмици след секцио. Все още съм 10 кг минус. Не слизат по-надолу килограмите, но това няма значение. Важното е да сме здрави, пък другото ще го постигнем за времето. И така, отиваме сега до Азда. Както ви казах, да вземем мляко, дрешки, някои неща искаме да се вземем за пред телевизора, като солети, разни такива, защото искаме с Кики после да се пуснем някоя филмче. И така, това ще правим. Ще се включа след това да ви покажа какво сме успели да вземем. Щях да пропусна да ви кажа нещо много важно. Това ще бъде първият пазар на Зари. До сега не сме го взимали никъде по магазините. Всъщност той и аз не съм ходила, само Кики ходи и пазарува в Аут или Далтейско. Аз само правя списъци, той отива пазарува. И ние с Зари се стоим вкъщи, защото още не е имунизиран и се притеснявам. Но днес ще отидем, защото в нашата Азда не е толкова натоварено, понеже живеем в много малък град, тип село даже. И не е толкова натварено, няма толкова хора и ще гледаме там, където има струпвания на хора, ние да сме по-далече от тях. Малко ще съм от майките, които като мания ще имам, да не стои покрай хора, които кашлят. Аз така си бях, докато бях бременна, като бяхме по магазините, докато чуех, че някой кашля, и аз направо заобикалях сигурно на 10 км, за да не ме заразят, и да не заразя аз съответно бебчето в корема. Да, предполагам, че ще бъдат тези майки, които много ще се интересуват, да не би някой отстрани да кашля, да киха. И така, така, мили хора, оставям ви за сега и ще се... Привет, ние сме обратно в къщи. Минахме през Азда, минахме и през Теско, защото в Азда не успяхме да намерим козе млякото на Кендамил. В Теско също не успяхме да го намерим. Затова пуснах ордър направо от официалния сайт на Кендамил. И през всъщност всеки месец трябва да ми изпращат по 2 кутии. За сега долу-горе за 15 дни все още не е изял една цяла кутия. Ще ви покажа сега в Бейби Брезата колко има. Ето вижте колко много мляко има в Бейби Брезата, така че 2 кутии за един месец даже може би ще ни остава. Но да, вариантите бяха 2, 4, 6 или 8 кутии на месец. Ние избрахме 2 кутии, дори да не остава, няма проблем. Важното е да има по-предем, отколкото да няма. Цената променя ли са за повече кутии?
Не, мисля, че беше една и съща, но пак да не те изложа. Така че да кажа и на всички от вас, които в момента ни гледат от Англия и всъщност използват същото мляко за хранене за техните бебчета, козе мляко на Кендамил, може да намерите от техния официален сайт. 21 паунда струва кутията, като доставката е безплатна и вие може да се изберете съответно 2-4 така или колко бройки, според зависи това вашето пепче колко хапа. Аз ви казах, ние се стараем Зари да бъде предимно на карма. Даже за това, чакай се да ви покажа. За това съм се взела сега от Теско този пакет жито, защото в един от влоговете на една жена, където гледаме, тя споменава за нейната дъщеря, че в момента трябва да й тръгне кармата и едно от нещата, които бяха купили за ядене за нея, беше жито. Всъщност май само това нямаме в къщи, пълно е с плодове, с овесени трици, с прясно мляко, кисело. Ям всичко и се старая тази карма да е в повече, но малко не ми достига. Та, затова сега ще се тъпча с жито. До всички мами, които са имали този проблем, моля ви, напишете ми долу в коментар какво трябва да ям, да консумирам, за да може тази карма да е малко така в повече. Не ми пишете за боза, защото нямаме боза наблизо. Извинявам се, Зари се опитва малко да се оригне след хапване и затова така малко се помрънква. Да, не ми казвайте за боза. Знам, че бозата помага за кармата, но тук нямаме наблизо български магазин, никъде не продават, а няма да започна да справя домашна боза. Така че всеки един друг метод е добре дошъл. Приемам всякакви съвети, благодаря предварително. Сега да ви покажа какво взехме от Азда, Джордж. Взехме този пакет с бодита, общо 7 на брой. Само да се намаля житото. Да. Защото след малко вече ще тръгне да ме търси. Може да се го подсладиш от сега между другото. А не, после ще се го подсладя с малко мед. Да, взехме 7 бодита в отново тази любима моя бежово-бяла гама. Цената е 9,50 за 7 броя. Ето така, надявам се да има фокус. Пише, че са 100% памук, което е страхотно. Мекички са и тези са с дълго ръкавче, без крачолки и така за вкъщи да има да си ги носи, защото специално тези са ни малко... Да, нямаме много бройки от тези бодита с дълго ръкавче, без крачолки, затова трябваше да купим. Тук имаме 3 броя за 4,75. Не знам защо изобщо съм ги купила, при положение, че... Да, просто може би трябваше да купя още една опаковка в различни цветове. Тези не са особено изгодни, 3 броя за 4,75, но няма значение. И тук за 4 паунда намалена от 7,50 взехме тази супер сладка хавлийка с мечо пух. Ние имаме 2 хавлийки, имаме една с меченце, една с патенце и тази всъщност е третата хавлийка. Просто беше много намалена и защо да не да има още. Няма лошо в това. Взехме 2 пакета от тези памперси. За сега използваме тези на памперс Premium Protect. Първия размер, което е между 2 и 5 кг. Вчера Кики купи още 2 пакета от тези. Гледаме да имаме по-напред във времето, поне за 2-3 седмици. Да, 5 паунда е единия пакет, намален от не знам от колко. Май стандартната цена беше 5 паунда. И отново тези кърпички, защото са ми много-много любими. Чакайте нека да го виждате и тях. Тези кърпички бяха намалени от 2,50 на 1,25 и са супер удобни. Ето вижте, не излизат по 50 кърпички наведнъж. Така че ги препоръчвам с 100 ръце. Мисля, че на тази серия New Baby Harmony серията им имат и памперси, които все още не сме пробвали, но в Теско нямаше, така че със сигурност ще видя за тази серия Harmony другия път, като ходим да пазаруваме, за да ги пробваме и тях. Предполагам, че ще са хубави. Ами да, това всъщност взехме за Зари. Поръчала съм 2 кутии Кендамил, които тези дни ще ни доставят. Играчката от количката. Чакайте играчката да ви покажа. Чакайте и вон. Висулка. Сълрихме 2 пъти и се захапва ръката пак. Уж са на храня. Вече сме на 120 мила храна. Да, вече хапвам по 120 мл храна. Което е нормално между 3-та и 4-та седмица да е толкова. Да, вече е голям момче. Ето е играчката, която взехме за количката. Струваше 4 паунда, ако не си лъжа. От 6 на 4.
Чувате ли? Много готино си дрънка и така му я слагаме, понеже бебенцата до третия месец мисля, че виждат само черно и бяло. И съм му я сложила така да му виси на количката и докато го возя, той си я гледка. И е много-много сладка, харесва ми. Ами, дами или хора, това са покупките, които направихме днес. Мислихме да ходим на разходка с количката и с кученцата, но става вече късно. Предпочитаме да си пуснем някоя филмче, той достатъчно се разходи Зари в магазините. Между другото, през цялото време, докато е в количката спинка, в бейби кар сита в колата, докато сме в движение също спинка, което е страхотно. И така, много-много голям картушко ни е просто. Утре сме на фотосесия за бебенца. Утре сме на фотосесия и забравихме да купим бутилирано готово мляко на Кендамил формула. Тази, която е в шишенцата и само я претопляш, така че утре взимаме бейби брезата заедно с нас. Тя не е много тежка. Слагаме я в багажника или в краката ми някъде и утре учваме на фотосесия с бейби брезата, защото ако го сложа на гърда, мисля, че няма да му стигне да се нахрани, понеже заспива много бързо. И затова за фотосесията да сме сигурни, че ще бъде спокоен, ще си вземем машината и там ще му пуснем мляко. Ще бъде малко като цирк. Помъкнали цялата къща, но няма как, това е положението. Защото утре неделя магазините отварят към 10-11, а не в 10.30 трябва да сме на фотосесията и няма откъде да купим мляко, а сега не ни се губи време в магазините, така че това измислихме. Оставя ви и до после. И малко по-късно се включвам, приготвяйки вечерята. Днес ще вечеряме запеканка с пилешко и картофи. Като за целта, ето тук се запържвам малко пилешко филе с лук. Задушавам го, просто колкото малко да се подготви. Тук имаме около 6-7 картофчета, средно големи. Трябва да ги сваря до полуготовност и след това ги съединявам. Добавям малко заквасена сметана и течна сметана. Между другото, течната сметана ми е тайната, защото така става една идея по-крехко, не толкова сухо. Ако сложим само заквасена сметана, ще стане по-сухо. Така че, да, това ще бъде вечерята. Днес отгоре поръсваме задължително с кашкавал. Имаме салата, зелия и моркови преди 2-3 дни настъргана в хладилника, която не е овкусена. Само ще я вкусим и това ще бъде вечерята за днес. Много набързо я приготвям, просто защото се опитваме да правим всичко с бебе, домашни любимци, стараем се. Къде ни се получава, къде не знам, но да, трябват ни поне още около 2-3 чифта ръце и поне още 20 часа в денонощието, за да успеем с всичко. Аз забравих да кажа, че ще добавя и тези гъбки, които са готови мариновани, защото ги имах в хладилника. И така. Време ли, хора, оставам ви, след малко ще ви покажа готовата вечеря. И да не забравя, в същото време тук се пере пералнята на Зари, защото имаше доста боденца за пране. Имаше също така новите, които взехме и да, 100 работи в секунда. Ето го и Лили, най-сладкото кученце на света. Ето го, ето я, вече започнах да я говоря в мъжки род. Между другото, тя е постригана, не знам дали забелязвате. Лили, ето я. Постригаха я малко по-късичко, защото имаше нужда. И така, тя пак ще порасне, пак ще стане пухкава. Кученцето на Зари ли си ти? Лили, ти кученцето на Зари ли си? Да? Вече започнах да съединявам манджичката, запеканката, като добавих гъбките и кисели краставички, които пропуснах да ви кажа за тях. Ето я и заквасената сметана и ще добавя малко от тази. Сол, черен пипер и това ще бъде. Отгоре ще поръся с малко чедър. Готова съм и с житото. Сварих си в една купичка, разбърках жито, малко мед. Сложих малко парченца, лукум и бисквити. Не съм добавила друга захар, защото мисля, че достатъчно има в лукума и бисквитите. Изтискайте палци да се получи това с кармата. Ето я и вече готовата запеканка. Понеже нямах пресен магдано, затова съм поръсила с такъв сух. Надявам се да се е получило вкусно. Тук и салатката, която само вкусих с малко сол, зехтин
оцет и отново този сухия магданоз. Сега правя по една порция и с Кики сядаме да вечеряме. Talk to me nice, talk to me nice.